Това лети много хубаво. 25 грама, А къде ти удари? Още 2-3 метра насам. Удари къде ме? Да. Ах, момент ще отиде. Изтърва ли го е? Не, Ето го. Само че го копнах. Атаката! Я гледай какво върви зад него. Той е страхотен, бе, човек. Гледай, какво става за тебе? 5-6. Гледай. Дали си заровел долу? Уху! За това говорим. За това обикаляме цяла Гърция без да спираме. Охо! Котио! Виждаш ли сега защо исках да снимам? Дай, покажи. Покажи го това големия. Голямото куче. Изцяло всичко снимано на живо. Всичко. Това е Лефери на Попер. В близост до превеза. Малко над превеза сме. Искат и лапат поперите. Гледай как ги лапат само. Направо иска да го щупи. Той го е захапал, бе, човек, гледай. Няма пускане, да. Това е предишният малки и той е по същия начин. Малко си запахтян ми се струва. Или малко зурбеш. Мъжета много. Лошото е, че няма оператор, ама и без оператор ще се оправим. Айде готово.